По отношение на жалбите и сигналите, които са постъпили в Централната избирателна комисия за времето от предната седмица, когато имахме брифинг до момента, т.е. от 12, всъщност за периода от 12 до 19 октомври, във връзка с неправомерно използване на лични данни, в Централната избирателна комисия са постъпили за последната седмица 6 жалби и сигнали. Една от тях е във връзка с националния референдум, а 5 за изборите за президент и вице-президент. 6 жалби са препратени по компетентност на Комисия за защита на личните данни. Останалите жалби и сигнали, които са за този същия период, са срещу решение на Централната избирателна комисия. Има 5 жалби. По тях са образувани производства пред Върховния административен съд, като делата са насрочени и чакаме тяхното решението на съда. Може би измежду тези жалби за вас представлява интерес, че е оспорено решението на Централната избирателна комисия за определене на местата в държавите, където и броя на избирателните секции в тях за гласуване извън страната. Делото е насрочено за утре. Така че очакваме съда да се произнесе. 22 октомври е последния ден, в който избиратели с трайни увреждания, които не им позволяват да упражнят избирателното си право извън дома си, т.е. не могат да отидат до избирателната секция, но желаят да гласуват с подвижна избирателна кутия, могат да подадат заявление за това в общинската администрация по постоянен или настоящ адрес, ако ще гласуват по настоящ адрес. Също така до 22 октомври всички избиратели, които имат настоящ адрес, регистриран в общината и той се различава по постоянния адрес, адреса, който е вписан в личната им карта, могат да подадат пред общинската администрация по настоящ адрес заявление за вписване в избирателен списък за гласуване по настоящия им адрес. И същата дата е крайния срок за издаване на удостоверение за гласуване на друго място, но лицата, които имат право да получат такова удостоверение и да гласуват с него, са ограничени съгласно разпоредбата на изборния кодекс, а именно това са само членовете на Централната избирателна комисия, кандидатите за президент и вице-президент и лицата, които ще бъдат регистрирани като наблюдатели, така че няма да има, надявам се, много такива удостоверения. Централната избирателна комисия е подготвила едни малки брошурки, които са удобни за носене. Тези са за национален референдум, тези са за изборите за президент и вице-президент. После можете да си вземете от тях, за да видите накратко важни за избирателите неща има в тези брошури. Също така сме подготвили един информационен лист, като предварително казвам, че не ви показвам действителните размери, защото не разполагам с такъв материал в момента. Този информационен лист е предназначен за гласуване извън страната. Той ще бъде разпространен по всички възможни начини, за да стигне до всички български граждани, които ще упражнят своя глас на 6 ноември в чужбина. После можете да се погледнете и него. И този също информационен материал, който ще бъде с по-големи размери, мисля, че 50 на 70 сантиметра, съдържа информация за гласуването за президент и вице-президент и национален референдум. Както виждате, двата процеса фигурират на едно място, така че да не се прави разлика и избирателите да бъдат еднакво запознати и с изборите, и с националния референдум. Този материал ще бъде, както и брошурките, ще бъдат разпространени със съдействието на Български пощи до и ще бъдат разположени тези материали на вниманието на гражданите във всички офиси на Националния осигурителен институт, Национална агенция за приходите, Агенция по заетостта. Също така мисля, че в местата, където има по-голямо движение на граждани, в областните дирекции на МВР, районните управления, именно местата, където се издават български документи за самоличност, имаме съгласието и предоставеното съдействие от ръководителите на тези институции
Също така, чрез общините, областни администрации, районните избирателни комисии. Този информационен материал ще бъде поставен и пред всяка секционна пред всяко изборно помещение в изборния ден. Той не е агитационен материал, това е информационен, така че няма пречка. Дори в изборния ден избирателите, ако не са успели да се запознаят с някоя част от изборния процес, да го направят –